Спокойствието на морето. Водена релаксация. Настаняваме се удобно и плавно затваряме очи. В следващите минути си даваме време за почивка. Няма нужда да правим нещо, само да бъдем в този момент. Да се потопим в неговото успокояващо въздействие. Вниманието ни минава леко по тялото. Пръстите на краката омекват, стъпалата се отпускат, глезените се освобождават от напрежение, подбедриците приятно натежават, коленете се отпускат, бедрата също. Цялата долна част на тялото е спокойна. Тазът и седалището се освобождават от напрежението. Коремът омеква. Дъхът преминава свободно, тихо, без усилие. Гърдите се повдигат леко и се спускат. Гръдният кош е мек и отворен. Раменете се разливат настрани и сякаш тежестта се изцежда от тях. Ръцете от раменете до пръстите се отпускат. Усещаме дланите топли, отворени. Шията се освобождава, челюстта се разхлапва. Езикът е отпуснат. Освобождаваме напрежението от скулите, очите, веждите. Челото се изглажда и цялото лице се успокоява като гладка водна повърхност. Оставаме неподвижни и позволяваме на всичко да бъде такова, каквото е. Сега си представяме, че сме на брега на морето. Лежим върху пясъка. Усещаме го под себе си. Топъл, фин, с цвета на злато. Там, където кожата ни го докосва, сякаш се слива с него. Слънцето е ниско. Като че ли се ражда над хоризонта в розово-оранжева светлина. Морето пред нас е спокойно. Цветовете му се преливат. Зеленото се слива с синьото. Синьото с небето. Водата е гладка, като разтопено стъкло. Тук-там проблясва слънчев лъч. Можем да различим и най-малката вълна. Чуваме ритъма, плискане, отдръпване, вълна и пауза. Равномерно, успокояващо, отново и отново. И дишането ни става част от този ритъм. Вдишване, издишване, прилив, отлив. В далечината дочуваме чайки, а лек морски бриз раздвижва косите ни.
улавяме аромата на сол, водорасли и свобода. А сега си представяме, че се издигаме над брега, леко, без усилие. Поглеждаме от високо. Ивицата на брега се очертава красиво, на места като ясна дъга, на места разлята и неправилна. Приливането от вода към суша е меко и естествено. Навътре се забелязват зелени дървета, а още по-натам разпръснати плажни къщи. Сякаш са заспали в покоя на ранната утрин. Всичко е потънало в мекота, спокойствие и почивка. Гледката ни обгръща с усещане за безвремие. В този момент нищо не ни липсва. Можем да си кажем: тук съм. Чувствам се добре. Вътре в мен има бряг, към който винаги мога да се върна. И оставаме още няколко мига в тишина, само ние, нашето дишане и морето. И когато се почувстваме готови, бавно и постепенно започваме да се връщаме. Раздвижваме внимателно пръстите на ръцете и пръстите на краката. Постепенно и цялото тяло. Поемаме едно дълбоко, освобождаващо вдишване и с издишването се връщаме тук и сега с усещане за лекота, мекота и благодарност. Запечатваме това спокойствие в себе си, като слънцето и солената вода по кожата. Усещане, което остава дълго след края на лятото. И си напомняме, до този бряг можем да се връщаме винаги, когато имаме нужда. Независимо от шума и суматохата на света. Независимо от сезона. Там в сърцето ни винаги има едно кътче, в което е вечно лято, морски бриз и солени вълни.